Добър ден, Христо на телефона. Кажи, Христо. Бях написал един имейл на Мила, може да ми отговори? Тя ти отговори? Аз си написах, че искам да каже, ако може, какво предлага тя във връзка с това, как аз в бъдеще да говоря. Не, ти не си отговорил, тя вчера си провери почтата и каза, че няма никакъв отговор от тебе и чакаш Аз да ще отговоря тогава, до вечера ще отговоря. Да, Другото, което е, когато тя ми се обади, аз моментално 10 минути след това се обадих 3 пъти. Когато тя ми остави съобщение. Ние излязохме след това, детето ходи да кара колело. Добре, то нали един момент, аз се обадих, това беше някъде към 7:15, 7:30. Доколкото разбирам, той трябва да се подготвя за сън между 7 и 8. Аз не мога тогава да говоря с него според съда. А той отишъл да кара колело. Да, но сега е лятно време и по някой път... Добре, тогава може ли примерно да се направи така, че лятно време той не се подготвя за сън, да може да говори евентуално с мене поне 5 минутки? Защото съда напълно ми отрече... Дамата с нея отговори на писмото. Добре, ще отговоря. Значи той излезъл... Да има диалог между двамата родители. Точно така. Това е. Добре, хубаво, аз ще отговоря. Да, разбира се. Да. Родители. Христо, ще излизам, так му бях на вратата. Няма проблем, аз отивам на работа, просто исках да разбера за какво става дума. До чуване. До чуване.